Преди доста години, по времето, когато още страхнах социализма, не успях да отида в Гърция с танцовия състав, поради редът причини. Като най-важната се оказа пресичането на границата. Тогава имаше не само държавни граници, имаше граница и между изтока и запада. Минаха години. Направихме рязък завой от едно общество към друго. Приехме в Европейския съюз. Започнахме по-свободно да преминаваме границите, но въпреки всичко, така и не можах да отида до Гърция. Не, че ми беше нещо като мечта. Просто ми беше яд, че когато можех не ми даваха, а когато отпаднаха преските, не можех да си го позволя. Но един ден, съвсем ненадейно, точно когато празнувахме сребърната си сватба с моята съпруга, разбрах какви прекрасни деца сме се отгледали. Подариха ни екскурзия до Гърция. Успях да се насладя на топли дни в края на феврари, останах възхитен от сякаш неземните скали на Метеора и накацалите по тях манастири, очудвайки се от волята на монасите с толкова труд и лишение да запазят вярата си. През тези 3 дни усетих, че всъщност с гърците не сме толкова различни. Дори обичаите ни са почти еднакви. Само дето на тях магистралите им магистрали, автомобилите им автомобили. И когато пресичах границата обратно за България, аз сложих моя собствена граница. Реших, че повече не искам да ходя в други страни, за да не преживявам отново миговете на депресия, че някак съм втора ръка човек. Но пък кой знае, нещата се променят.